Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Жмоко. Аз съм Куча. Днес ще покажа вече PlayStation и всичко има малко. Първото той. Едното косане... Сега ще го стеглим. И тази нещо косане 60 лева малко. Първото е PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5. Всичко е малко. Така, уважаеми зрители, днес ще покажа нещо 60 лева. Може да не купите на малко. 60 лева на PlayStation всичко има малко. GG-ата има нещо малко. Lump Sum Games. GG-ата, тя лере, тя 2, GG 2, тя 3, тя Vice City, тя San Andreas, леви се стои, Vice се стои, San Andreas стои. И тя 4, тя е епизод Liberty City, вече търт малко да е малко. GG China, GG 5 малко, GG 6. Всичко е 60 лева. 60 лева малко решението това да изпълня гражданите от на малко да кневнат. 60 лева на PlayStation. Колко ли да струва малко? Дами и господа, уважаеми зрители, бъдете здрави, всичко има малко и успех вече. Бъдете здрави. Чао. Чао. Успех. Успех.